Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването Хитове от мрежата. Петък, 15 часа. Края на седмицата. Месец февруари свърши. Петъка става първи ден на март. И е празник. Честита баба Март. В ръцете си държат две химикалки. Червена и бяла. С бялата си казвам, че ще пиша добрите неща. С червената ще пише това, което трябва да запомните и което трябва да премахнем от живота ни. За сега оставам бялата, защото няма какво от седмицата да спомена позитивно. С неговия завършек, с петъчното заседание на парламента, тъга, чувство на безнадежност, гледайки как на нормални въпроси на народните представители, министър-председателя и заместник министър-председателя и от другата седмица министър-председател отговаряха на въпросите. Безлично, витиевато, без нищо да кажат, заобикаляйки проблема, обещавайки, че информация по въпроса ще има в бъдеще, да им напомня да прочитат учебниците по медии, по пропаганда, по комуникации, и да видят, че там, където липсва информация, възниква пропагандата. После ще я търсят и ще обвиняват. Да обвиняват себе си. Прехвърляха си топката. На въпрос за мигрантите, за техния брой, за облика им, за осъдените, отговаряха, че ще проверят, ама то било въпрос на правосъдие, пък било въпрос на Министерство на вътрешните работи. Министърът на вътрешните работи пък след това каза, че не е техен въпрос, ами на Агенцията за бежанците. И така нататък, без да изтече една цифра, един факт, едно обяснение, което да успокои българите. Дори упрекнаха народните представители, че всявали страх. За мен страха е другаде. Първа новина в новинарската емисия на Българско национално радио сутринта беше... Аз знаех за това, заради оплакванията в Съюза на журналистите, на колеги от военната телевизия, че Министерство на отбраната, представете си, създава информационен център и прехвърля там журналисти от телевизията с вътрешна наредба, които да следят и правят мониторинг на медиите и електронните съобщения в мрежата. И там, където има фалшива новина, там, където има нещо срещу политиката на управляващите в момента, какво ще правят, не знам. Не съм видял наредбата. Знам обаче, че Министерството на отбраната е деполитизиран орган, който си създава политически инструмент. Така е в Украина. Внедряваме успешно украински опит. Без санкция на Комисията за медии и култура в Народното събрание. Без уведомяване на Съвета за електронни медии. Без съобразяване, че вече повече от месец има европейски закон за медиите. Без да имат информация, те и ни четат, че завърши едно европейско изследване, в което България участва, 17 университета участваха. Затова ще говорим във вторник с професор Лилия Райчева повече и по-подробно за дискусионната комуникация. Ама понятието дискусионна комуникация, откъде да го знаят в Министерството на отбраната. Там рапортуват, че не са изпратили помощите за Украина, че са се забавили пак по независещи от тях причини. Иначе евроатлантиците се тупат в градите, макар че решенията и това, което цитирах като европейска практика, закона за медиите и изследването за дискусионната комуникация, подсказват друго. Задават други правила. Искат да имаме друга практика. Добър ден и добре дошъл в студиото на полковник Николай Марков. Добър ден. Първо ще попитам, до сега пишехме запетайка медиен експерт. Да почнем ли да пишем политик? За кого? За Николай Марков. Ми не знам, може и да се случи, откъде да знам. Аз нямам такова самочувствие за сега. Но кой да каже? Хората сме проявление на Бога на земята. Днеска сме роби, утре сме господари. И обратно. Господаря също може да стане роб,
кой да каже кой за какво е призван. Ние имаме една подредба обществена, Господ има друга. Има ли някой зрител или вие да знаете какво е измислил Господ за вас? Каквото е измислил това? Аз съм инструмент. В четвъртък имахме гадателка и тя каза същото, че каквото е измислил Господ, ще се стане. Ами, за който вярва Господ. Даже предсказа някакви лоши неща за Зеленски, определи, че всичко идва от изток и върви на запад, така че трябва да се случи най-напред в изтока, за да промени света. Вижте, човек вярва или в Денков, или в Господ. Едно от двете. Прагматично настроен. Всяко нещо, което би така звучи като метафизика, не го признавам. Вярвам в опита, в творческите сили на хората, в доброто, което трябва да създават. Днешната покана започвам с... защото беше лансирано вече в общественото пространство. Подем. Подем ще се казва за сега ново движение, което създават полковник Николай Марков, диригента Йордан Къмжалов, той е диригент на Плевенската филхармония, и Велин Михайлов с историческия парк Криварна. И сте избрали името Подем. Защо Подем? Ми вижте, аз доколкото разбрах, господин Михайлов тук в участието в едно от вашите предавания каза, че се разсъждава върху това име. Всъщност не е избрано още. Ако нещо е избрано от нас, бъдете сигурни, че ние сме достатъчно популярни хора да се знае от всички. Това беше една от нещата, просто така го попита журналиста. Нямаме фиксация върху имена, по-скоро върху целите са фиксация, които си поставяме. И аз мисля, че не знам други хора в публичното пространство, които са заявили подобни цели. Аз потърсих в речника синонимите на думата Подем и сякаш виждам в синонимите целите. Това, което трябва да даде движението, обединявайки хора. Напредък, възход, прогрес, растеж, развитие, развой, разрастване, възобновление, цъфтеж, процъфтяване, просперитет, полет и революционен подем. Ами вижте, харесват ми всички думи принцип, но казах ви, не е установено все още. В контекста го каза господин Михайлов тук на участието си. Уверявам ви, че то може, името има значение, но не същественото. Хората, както казахте вие вярвате в творческите възможности на хората, би трябвало да не зацикляме върху думите. Така че да се съсредоточим върху творческите ни възможности. И ако е Подем, предлагам ви да видите как аз го дешифрирах. Партия на обединени демократи с енергията на масите. Има, нали, знаете, философски смисъл в това. Супер звучи. От първите буквички. Супер звучи. Обаче, нали знаете, че демокрацията е една дума, която много... То всъщност няма дума, която да не се оплеска като значение в България. Даже човек, като тръгне да слага някаква така дума, много трябва да внимава, защото всяка дума беше употребена, унищожена. Скочихме върху всичко, така че... А що се отнася до празника? Много интересно искам да кажа. Днеска сутринта бях в едно училище с деца втори клас, които ги закичваха с мартинички и така нататък. И питаха, учителката пита децата, кой е националният празник на България? И те казаха 1 март. И тя пита, какво се е случило на 1 март? И ми казаха, това е баба Марта и мартинички. И аз така, не толкова към децата, вътрешно ми стана болно, колкото към техните родители. И се замислих, какво възпитаваме всъщност. Децата не ги съдят, те са невинни душички. Но какъв родител трябва да си, за да възпиташ детето си или да не го възпиташ, не знам кой от двете думи, кой е националният празник и какво носи този празник? Разбирате ли, когато говорим за България, за националното, за достоинство, за чест, така нататък, то първо тръгва от това какво правим семействата си вътре. Оставете държавата, нациите, Европа. Ние не можем да правим Европа, преди да си оправим собствените домове.
Но ми стана болезнено и просто исках да го споделя. Не искам да съдя никой. Нито децата, нито родителите. Просто го споделям с една такава болка. Всеки да се замисли толкова ли е трудно да сложи детето си пред него и да му обясни накратко с думи прости какво се е случило на 3 март, защо е национален празник и защо баба Марта няма нищо общо с този празник и така нататък. Просто е така с простички думи, по-детски да му го обясни, защото нямаме бъдеще, ако децата ни са така повредени. Взех бялата химикалка, защото аз такъв разговор с нощи проведох с внучка си, която е четвърта група, последна в детската градина. Чудесно. Попитах я дали знае какъв празник е 3 март. Тя най-напред ми каза, ти как мислиш? Викам, питам те тебе. Знам, даже учим стихотворение. Ма ще ти кажа само как започва. 3 март величава дата. И не иска да ми каже стихотворението, но добави, те имат върху тази дата влияние и Ботев и Левски. Викам, а за Русия? Русия е ясно, тя е водила войната. Зарадвах се и престанах да я разпитвам, защото тя е самочувствието, че знае истината е при нея. Но, значи, има и други практики. Аз това казвам на хората, които не са се постарали като вас. Просто така добронамерено им казвам да седнат, да го направят. Да не наценяват децата си, нито да ги подценяват. Просто да им обяснят с думи прости за какво става въпрос. Няма нищо страшно. Какво ще кажете за идеята? Как да го нарека? То е вътрешна наредба, по която действа Министерството на отбраната, но деполитизирана държавна организация, каквато е Министерството на отбраната, създава политически инструмент, ще прави, не ми е ясно как ще санкционират и какво ще правят. Те ли ще правят изследваните в областта на медиите и електронните медии? Те ли изземват функциите? Ще погледнат дали ни са предписвали от Закона за защита на държавата, защото такъв има в българската история. Ами вижте, за да не влизаме в клишета, трябва наистина зума понякога да го дърпаме по-често нагоре. Сега, ние имаме, нали, като същност на демокрацията, разделение на властите. Знаете го това като принцип на демокрацията и като гаранция, че тя съществува. Някой в България има ли усещане, че има разделение на властите? Моят отговор е не. Или ако е да, то процент е твърде малък. Що се отнася до това, казвате, да приемем по дефолт, че Министерството на отбраната е деполитизирана система. Ма как да го приемем по дефолт, като това го пише само в текст от закона? Само, че ви видяхте, че в Конституцията какво пише и в законите какво пише, това няма никакво значение за хората, които упражняват властта. Те просто си ползват институциите така, както намерят за добре и както им е удобно. Това, че би трябвало да бъде деполитизирана институция Министерство на отбрана, това не значи, че е. Както не означава, че примерно, ако императива е да има разделение на властите, то не значи, че има такова разделение в България. Нека да говорим откровенно и честно. Това е истинския разговор. Аз смятам, че всеки един от зрителите ви разбира от честен, откровен разговор, колкото и да е болезнен. Ние трябва да се научим да говорим честно. В България демокрация няма, защото тя няма предпоставки за да съществува. Една от предпоставките е разделението на властите, другата е върховенство на закона и така нататък. Ние нямаме такива предпоставки. Нито една не е на лице. Никой не ги вижда тия неща в живота си. Също и с министерството. Всички министерства са политизирани институции. Всички агенции, всички служби, МВР, общини, областни управи. Това са силно политически институции. Тук, освен политически институции, няма друго. Ние затова сме на това дередже. Ако си от моята партия, ще живееш, ако сме на власт или коалиция, или златни пръстчета, или там, каквото и да значи. Да, ми е Мирандова, който написаха, го написаха точно така. Дайте да си разделим властта 50 на 50. Да, и те го казват. Все едно си делят баница, селска баница в тава. Вие виждате този цинизъм политически на едни такива повърхностни, простовати хора. Ние това искаме да приключим. Разбирате ли? И аз искам да го приключа. Искам да сложим край на това изречение и това да приключи. Защото това вече е 34 години.
34 години идиот до идиота, простак до простака, нефелник до нефелника. Разберете, това трябва да приключи. Но то приключва с честен разговор. Всеки от вашите зрители усеща, разбира по някакъв начин вибрациите се кой говори честно и кой не. Излъчихме през седмицата един разговор от 2000-та година с Стефан Продев. И аз го попитах в този разговор, зрителите може и да са го гледали, така ли си представяше, това е 2000-та година, когато е бил на закуската във Френското посолство, да, че ще изглежда България след 10 години. И той каза, ако така си я представях, нямаше да остана в България. Защото както има демокрация, така има и лъжедемокрация. Тоест, ние сме в една лъжедемокрация. Казахте за властите. Ами, у нас има понятието политическа власт. Ага. Което Монтескьо не го е мислил, не може да го предположи, не може и да го предположи, да, а създава демокрацията чрез трите власти, за да проистичат една от друга, да се контролират взаимно, да се допълват взаимно, да се отчитат една пред друга. Ето го какво става в пайжината на съдебната система. Щъкат там калинки, даже прокурори, повече от преди, да. Калинкизацията сега на държавата каква е? Ние едно време се смеехме на Бойко. Той действително си беше експерт по калинките. Той сега ги има. Обаче сега какви калинки ни налазиха, а от какви видове? Калифорнийски калинки, харвардски калинки. Значи няма, няма един човек некомпетентен, не разберете ме. Не говорим дори за компетентност. За мен това е мечта да говоря с компетентен човек. В момента аз имам чувство, че когато говорим за експертност, имам чувство, че говорим за хора с психични отклонения. Те не изглеждат добре, те не могат да се концентрират. А вие отивате твърде да вече. Вие искате да говорите за Монтескьо, искате да говорите за Кант, искате да говорите за неща, които... Вие знаете ли една калинка колко е близо до тези неща, до вашите послания? Това е абсурд. Ние трябва да разчистим, разберете, България трябва да бъде почистена. Почистена. Как да го направим, като слушайки пак парламентарния контрол, се сетих за Томас Джеферсън, 1820 година, беше казал, ако вие не сте чели днешните вестници, вие не сте информирали. Ако сте чели днешните вестници, вие сте зле информирани. Та зрителите, които гледаха днешното заседание на парламента, са зле информирани. Ми те са те много не получиха отговори. Много малък процент. Ами те в кой ден и кога получават отговори зрителите, на което и да било? Не знам дали знаете, че те в момента рейтингите на националната телевизия, на BTV, на Нова, те са на дъното. Те се поддържат заради политическа конюнктура тези телевизии. Хората, ако гледат нещо, то са алтернативните телевизии. Вижте, те ви го дават като знак в определени реакции, които те имат. Те ви го показват какво гледат. Там няма нищо в тези телевизии, BTV, на това са опустошения, това са пустини, информационни пустини. Те са просто едни трибуни, украински трибуни. Те са нищо повече от това. Даже не са и евроатлантически, мен, ако му питате. Те де да бяха, да има за какво да говорим, да спорим. Не. Това са украински трибуни, на които едно и също като циклофреници са там тези водещите и другите, които едно и също баба знае, едно и също си пее. Няма значение какви са фактите и обстоятелствата, които ние ги виждаме по други канали, ги чуваме. Те си циклят тяхната, разбирате ли? Това е един дебилизъм, едно нахалство, едно тъпкане с крака в свободата на словото, едно опорочаване на демократичната същност. Те не си дават сметка какво вършат в бъдеще. Защото това, което се върши днес, то се проявява след време. Щетите от войната, които са горе, ще се проявят най-много след като спре войната, а не сега докато тече. Всичко сега се крие. Зеленски онзи ден говори за 30 000 жертви. Разбирате ли? Този нахалник. 30 000 жертви. Американците... Това беше в първия ден на войната. Американците сега, говорят за 400-500 000. Сега какво говорим? Американците какво говорят? Европейците какво говорят? Европейската комисия, помните ли, тя се изказа и каза за брой 200 хиляди и то беше преди когато имаше проблем, защо го е казала дамата фон дер Лайен.
Значи това е абсурд, а той го каза вчера. Това е абсурд. И медиите, да, BTV и Нова, това са отвратителни неща. Те не могат да разберат, те, че не са медии, не са. Но аз не разбирам журналистите, които се наричат първо журналисти, как ни не е удобно и как не ги е срам, като ходят по улиците. Дефицити на качествената журналистика, борба за хляба, трябва да ядат. Аз затова казах, че ще говорим специално цяло предаване с професор Лили Райчева, защото това влияе на обществото. Погледнете какви забавни програми излъчват. Какви дами, наближава 8 март, са включили в едно предаване. Страшна работа. С деформации по лицата. С деформации в мозъка и начина на разсъждение. И с това забавляват в централно програмно време от 8 до 11 часа аудиторията си. Другата излъчва пък друго състезание. Я по ядене, я по семейни проблеми. Казвам го, защото през седмицата и при нас имаше инцидент. Ние сме свободни, но държим действително да говорим според фактите, да коментираме в обществена полза това, което става и което трябва да става в страната. А в едно предаване в снощната вечер Ник Щайн си позволи да изрече откровенни лъжи, да изманипулира информация, да вкара имена на хора, които му били казали, които ги няма, защото са починали. Да. Грозен разговор с зрителите, унижаващ телевизията, и чест прави на главния ни редактор Светослава Рудов, че се обади в ефир, спря предаването и му каза, че това е последното негово предаване. Така че неговия път през телевизия Ден, през телевизия Скат, през телевизия Евроком, отсякъде е изгонен за едно и също. Грешка беше, че го допуснахме и при нас. Защото има журналистически стандарти, както има и политически стандарти. Ама какви политически стандарти, като говорят за мартиници само с пенда? Ами, вижте, аз разбирам препратката, която ми правите, но ще ви кажа нещо. Аз лично съм отсвирил алтернативните телевизии и това ви знаете, че са се насочили повечето хора и то в YouTube канал. Гледат когато имат време и само това, което ги интересува. Тагарев, по този начин. И това ще следи. Да, нека да го следи. Вижте, Тагарев, нека първо да следи кой му се движи зад гърба, като за начало. Ако успее да го види. Това му препоръчвам. Другото, нека да... Нека ще видим какво ще следи. Това, което е казал до сега Тагарев, нищо не се е случило и нищо не е вярно. Това е един човек, който... Нали, той си е украински такъв работник, немен работник, съветник от Украинското военно министерство, превърна нашето военно министерство също в такъв филиал на Украинското министерство. Така че аз съм отписал, че ние имаме военно министерство българско. Това съм го отписал като институция директно. И така гледам на него. Но вижте, когато говорим за телевизиите и за състоянието и какво излъчват към нашите деца, аз минавам покрай училищата, директно софийските, с колата, вечер, на обяд, когато свършват смените. И гледам как им висят главите, усещам, спирам да си купя уж нещо, усещам миризмата на марихуана, виждам ги как се друсат с амфетамини, виждам ги, че всяко второ дете е другирано, зениците им виждам, всичко виждам. Разбирате ли, няма нужда някой по телевизията да ми го казва. Съветвам и всеки един да отиде да мине по кръщата по тъмните улички отстрани в дворовите вечер, да види какво става. Разбирате ли, стърваме си децата, 100 години удар напред. Тия деца очакваме от тях да пораснат, да създадат семейства, да застанат на нашите места, да станат журналисти, да станат пилоти, да станат политици. Това са деца, които им висят главите, разберете, масово и това. Изтървахме си децата, разберете го това нещо, изтърваме ги. Това е. Каквото и да си говорим по телевизиите, както и да си говорим. Ако ние, деца казва, ние сме дори в положение да направим наказателни отряди и да се саморазправим с хората, които вършат тази дейност. От най-горе до най-долу.
Това, е най... това може би ще се случи въпрос на часове. Това не може да продължава. Тези, които го вършат, политици особено, които са замесени в тия наркоразпространението, трябва да знаят, че те вече са в мерника и в, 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 това, в окуляр. И няма значение какъв е закона, и няма значение дали сме евроатлантическа държава. Знаете ли колко ми пука на мен дали сме евроатлантическа държава или каква сме, какви ценности защитават, когато на моите деца им висят главите, примерно на други другирани, и наркотиците се търгуват в училищата вътре. Това аз ли отговарям за това или ви? А? Неговата глава на този, който го върши, е политик и ми се прави на интересен с костюма и ми държи на това народно събрание, какво трябва да стане с неговата глава? Това трябва да спре, разберете го, децата си изтърваме. Първо спираме децата. Децата трябва да бъдат защитени с бронирана, с бронирана система, железен юмрук. Ако ние това не го направим, ние нямаме бъдеще. Какъв е смисъла да живеем ние с вас, кажете ни, когато поколението ни го убиват, унищожават с техните тъпи евроатлантически ценности, в които свободите се превърнат в слободия, в които фондациите вършеят в училищата и ги учат как да се опипват, как да правят какви ли не неща, че момчета не са момичета, момиче. Ако кажеш нещо, си нетолерантен, ще ни забранява ли по телевизиите и по медиите? Ми да ни забранят. Знаете ли какво? Нека да изключат всички медии. Ние тогава ще вземем оръжие, тръгнем по улиците. Какво като са ме изключили? Тогава ще разберем по друг начин. Не трябва да се предава българина. Не трябва да се отчаява. Не трябва да се подава на натиск. Каквото и да ни направят, винаги има ново, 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 ново. Ще атакуваме до последно. Ако трябва, ще жертваме всички. Защото няма смисъл, ако нямаме деца. Разберете ни, поробиха ни, разказаха ни играта. Такова нещо никога не се е случвало. Такова чудо, такова изпепеляване на нашите невинни дечица, които сме създали на тази държава, малкото, които останаха в България и родителите им, Господ здраве да им дава, направо огън. Това е нещото, към което трябва да се насочи. И всички по веригата. Ама там били такива от агитки, не агитки, нагоре, нали, само намеквам на някои хора и така нататък. Ама били играчи, underground, политици, милиционери, специални служби. Всичко това трябва изчистено, разберете ме. Изчистено буквално, направо се да ги няма. Днес ги има, утре ги няма. Няма съд, няма присъда. Когато те дават на децата ни тия наркотици в училище и мозъците им ги изпиляват вътре в училищата, те вече са ни осъдили. Те закона спазват ли? Те спазват ли онова, кое морал имат ли? Не, нали? И те трябва да бъдат осъдени така, без присъда, без съд. Така както те съдят нашите деца, така трябва да загинат всичките те буклуци. Затова ли ни пускат от слаба Европа димки? Димка наричам изказването на Макрон, опит да си върне самочувствието или да вкара Франция на по-сериозно място в Европейския съюз. Но призива му да подкрепим Украина с жива сила. Ми да почва. Защо говори? Няма проблем да я подкрепим. Аз съм за. Като за начало да направи мобилизация, знае как се прави, да влезе в бутушите на Наполеон, да ги предводи. Той деца има ли Макрон? Има доведени от жена си. Той има ли? Не. За какво са му, нали? И ви искате мисли за, не, за френските деца или за нашите? Човек, който няма деца, той не може мисли за деца, разберете го. Мисли за нашите, защото нашите представители на срещата в Париж си замълчаха. Отговориха чак тук, като си дойдохме, че нямат предвид това, че никога български войник няма да отиде да се бие, но предупреждението, което в словото си пред думата в Москва даде Путин, е много зловещо. Штигнем до словото. Но нека първо няма да отиде си български войник. Ми той отиде и се снима от там български войник. Отива на красивите, как е на фронта, с автомата, стои, убива руснаци. Сега е във военното министерство. В една от агенциите там. Даже се занимава с оръжие. Продажба на оръжие за Украина. Вие викате, нямаме войници. Има.
И държавата ги знае, които воюват. Има, що крият. Ми той се снима, има снимки, видео, всичко. Прокуратурата не го ли вижда? Ето 8-то джудже или 9-то джудже, де сега се прави на главен прокурор и Демократична България го сложиха, нали? Де че правят големата реформа в съдебната система с 9-то джудже. И всичките джуджета пак наредени надолу. 10-то, 11-то, 12-то, 15-то. И сега измамите с апартаменти върват, и сега клубовете върват, и докато те управляваха с министър, където имаше, вървеше. Наркотиците върват, оръжията към Украина върват, войниците върват. Защо не си го кажем откровенно? Няма недостиг. Европейските складове са изпразнили, да. Няма достатъчно патрони, как няма достатъчно снаряди. Как да няма? Макрон има. Макрон ще обоеде това бутуще на Наполеон. Вместо 1 милион снаряда са им дадени 300 хиляди. Вижте, тя една война не е снаряди. Това да си го приказват на болните мозъците. Аз съм военен човек, за снаряди мога да си говорят с някой бабичка. Вижте какво. Една война не е снаряди. Тя е много неща. Нека първо Макрон да обуе потушите на Наполеон, пак казвам за четвърти път. Да прави мобилизация от 18 до 30 години на френските момчета. Така се прави. Първо тръгват те. Отиват в Украина, извадят сабите, мечовете и ако искат и гранат, ние ще им произведем каквото им трябва. Аз лично ще взема, ще работя без заплащане за Макрон. Да отиде и да покаже как трябва да се воюва на украинския фронт. Разбирате ли? Това трябва да се случи. А иначе всичко друго, ако това не го направи, всичко друго, знаете ли какво е? Поредните врелини кепели приказки. Каквото беше на фон дер Лайен, но оня разговор, че пералните руснаците ги взимат и управляват кинжалите и свръхмодерните си оръжия с тия програматори, колкото е вярно това и както не се усети, че просте е председател на Европейска комисия, просте е пред всички европейски граждани. Тя се кандидатира за нов мандат. Тя? Да. Маста е една коза, ако имам, няма да я поверя да я пасе. Разбирате ли? Коза. Значи, тази жена, ако не се усеща какво говори, значи във времето на соца, ако това го кажеше някой, ви представяте ли си времето на дето лошия комунизъм? Ако това го каже някой от лидерите от тия бившите социалистически държави, те щеха да го изгорят на клан. Е такива приказки. Врелини кипели. То стана като че ли модерно да им слушаме глупостите. Помните ли, руснаците крадяли, няма ли ще спрем кражбата на перални уреди домашни, защото да не могат произвеждат ракети. После беше, че няма ли такива ракети, кинжал и други оръжия, това било заблуда, били, няма ли. После нямаше бензин и нафта за танковете, няма ли могат воюват. После, че всеки момент украинската армия ще влезе в Москва, вече е напреднала до такава степен, че да влезе в Москва. Сега слушам Христо Грозев сутринта по новата трибуна, където е нова телевизия, дето е трибуната на такова. Слушам го и приказва и го слушам все едно, че човек ми говори някакви вълшебства. Всичко това, което ние виждаме, той говори точно обратното. Разберете, тази лудост трябва спре. Това е лудост. Ами гащите, бикините, е където лудост. Ги взимали руснаците, руските войници, дето взимали бикините от украинките, защото техните жени нямали гащи. Това пак от украинската, от комисията. И тия хора, тия смешници, наречени там някакви лидери, те ще мобилизират Европа да води война. Вие представяте ли си? Вие представяте ли си как аз тръгнах да воювам след Макрон и с фон дер Лайен начело, която ми говори глупости, които в България, ако ги говореше преди 30 години, тя ще да отиде в Карлуково. Директно. Това са психически болни хора. Те говорят несвързани неща. И това не е обида към тях. Не е обида. Нека извадете тия, които примерно биха ме критикували, че не казвам истината. Нека да извадят записите от това какво е прочела фон дер Лайен за тия програматори, то в официален доклад, обращение пред целия Европейски съюз. Нека всичко, което казах е сега, да бъде проверено. Нали имат факт-чекари. Хайде да проверят истина ли или не. Те им се смеят най-големите пияници и алкохолици в България, дето 2 грама нямат в мозъка клетки. Те им се подиграват на тия лидери. И ние тук ги говориме, те са някакви европейски световни лидери,
Ми ви вижте нашите отрепки, бе, вижте нашите отрепки. Има ли примерно една държава в Европейския съюз като нашите смешници? Всичките списък Магнитски, обявени от всички европейски партньори, че са корумпирани, най-корумпираните хора в света, и излиза американския посланик и казва, нищо, че са корумпирани, че са в нашия списък, ние сме зад гърба им. Защото те ще се поправят и ще се превъзпитат и ще върват в положителна посока. Е, това не е ли това човек? Това не е ли официално интервю? Той човек има ли грам себеуважение, дед го говори това нещо? И това ли неговата страна? Знаете ли аз какво си мисля за Америка? Даде отговор за Не, знаете ли аз след тия думи какво си мисля за Америка? Защото той представлява не себе си, а Съединените щати. Аз мисля, че там живеят лумпени. Абсолютно изтрещели от всекъде лумпени. Извинявайте, че трябва да го кажа в този прав текст. Но така мога да говори само един човек, който нещо не е добре. Или си мисли, че срещу него стоят животни, които не го разбират. А цяла България му се смее, разберете. Цяла България му се подиграва на това, което приказва и той не може да се усети, че излага не себе си само, а и държавата, която представлява. Великата Америка вече става на пух и прах пред нашите очи. Заради думи на един човек, който не си дава сметка какво говори. Айде сега към вашата тясната специалност, по която имате системи, разработки, изнасяте лекции. Хванаха един скитник, който изпратил повече от 50 заплахи до съдиите. С него ли ще се оправдаят службите? Да. И ще свърши историята. Ма това е практика на службите. Вие спомнете складовете Пловдив там, сградите тук в София, дед ги пазиха, които представляват културни ценности. Не хванаха ли клошари? Складовете, дето изгоряха в Пловдив, които бяха обект на много обществени обсъждания. Пак клошар. Клошар беше, нали? Всички палежи. Да. Няма палеж. Ами тук къщите, където ги купиха олигарсите, да ви казвам, в кое каре, дето уж се запалиха, нещо стана. Пак клошари, нали така? И ви ме питате, службите ще оправдават. Ма то това е било винаги. То това има практика. Те нямат друго. Те не могат дори да ни изненадат. Разбирате ли за колко са прости? Дори, примерно, в определени неща, примерно, аз разговарям с някой от тях във връзка с някакви информации. Знаете ли, че в ДАНС, на мен лично, ми цитират информация, която имат служители, и той ми го казва служител вътре в ДАНС, докато тече някаква процесуална проверка, която информация е била актуална преди 15-16 години. Или 17. И той ми я казва като информация от оня ден. И аз го гледам и казвам, да не ви правят лоботомия тук, преди ви приемат в този данс, бе, човек. Как е възможно? Но те казват, всички знаят. Певски ги е нашлякал там, всякакви, Вуйчовото, Лелиното, такова, да? Облекал ги в ини ефтини костюмчета и ги въртят на пръста си. Разберете ми, Ахмед Доган и Бойко Борисов правят на маймуна цялата държава. Тия другите са младите лъвчета, те са само комисионери. Знаете Василев какво каза? Взимаме едни пари и бягаме на островите, ни интересува. Те затова са дошли тия млади лъвчета. И те знаят, че това им е пътя. Доган и Бойко Борисов. Даже и Певски не го обрежда, защото и той за канализацията ще изтече. Въпросът е, че тези двама човека въртат на пръста си хилядолетна нация, хилядолетна държава, която се разпада, която убива мечти на хората и която е мащеха на собствения си народ. Не може заради двама човека, които ни въртят на пръста си, да умират децата, да погребваме родителите си, да нямаме пари, да нямаме самочувствие, да сме най-унизените в целия Европейски съюз хора. Това значи, че ще ги напитам, ще стане ли ротацията, с глобката ще продължи ли? Отговор е да. Аз мятам, че трябва да... Той е американския посланник, ги решава тия въпроси. Той не ги решава. Да не мислите, че Борисов ги решава тия неща и това. Това са инструментите. Това са болтовете на сглобката, гайките и болтовете. Нали, тия деца в парламент са гайки и болтове. Това са, как да ви кажа, това е материал. Това е, нали, стомана някаква, крехка стомана. Даже не са сламени хора. Сламени хора. Но като сглобката представляват нещо. Едното да бъде завито в другото и така. Като конструкторите едно време, детските, не ги знаете, дето сгубяха.
Но отговора на тия въпроси дава американския посланик, при това открито. Той не се свини. Той излиза, казва на нас, тия хора ни трябва, сглобени, заради тук украинската криза, защото защитаваме американските интереси в Украина и с това се приключва всичко. А българските интереси къде са в Украина? И въобще българските интереси, някой да каже какви са в американските интереси, как са проектирани, никой, всички мълчат. И посланника мълчи, и нашите уж тук, където им викаме наши, мълчат. Те си говорят за техните проблеми. Представете ли, все едно вие да се скарате с жена си и да обяснявате на цяла България вашите проблеми с жена си, а не реално вие какво правите в студиото, какво работите, що така работите или по друг начин. Те това правят. Семейни скандали. И този, тия семейни скандали, които ни показват от Народното събрание, искат да ги виждаме като държавна политика. И общественото мнение да е насочено към техните семейни скандали. Кой кого мрази, кой на коляното пие мазно турско кафе, кой кого обича, ще се прегърнат ли, няма ли да се прегърнат, ще се целунат ли в устата или няма. Ето това е темата на медиите, която се обсъжда. Никой не обсъжда колко пари за 24 часа дава всеки български данъкоплатец за производство на оръжие за Украина. На месец колко са тези пари? Казаха една цифра, 36 милиона до сега. Няма такова нещо. На ден? Не. 36 милиона за какво? Те 36... Колко оставала предоставената военна помощ? 36... Кога? Това се пълни глупо. И чакам Тагарев да го хвани, като фалшива информация. Милиона... Те с 36 милиона ходят на почивка по островите и яхтите им струват по-скъпо. Детите се карат. 36 милиона война не се прави. Милиарди, милиарди. А трето въпрос. Откъде ги взимат тия пари, по каква технология финансово? Примерно, как излизат от джоба ни тия милиарди, които заминават за Украина? Защото ги няма отразени в бюджета. Следващ въпрос. Раздават ли се от частни офиси държавни пари за подкупване на кметове в България връзка с европейските избори? Как държавни пари попадат в частни офиси за разпределение? Условно казано, подем, как ще се позиционира на европейските? Може би няма да бъде това име нашата организация. Добре, договора за организация, за движение, та с ясни цели, с мисия. Която правим, е уникална. Нека, добре, за това ще поговорим. Тя е уникална от гледна точка на това, че никой в България не е имал така организация. Първо, тя не е лидерска организация, хоризонтална организация, и основният инструмент, с който работи, е социалното инженерство. Значи, ние имаме компетентността, историята, 10 годишна история по работа с социален инженеринг. Искаме да го предложим като решение на определени неща в България. Това е нашето лице. Нито един в България, нито една организация не разбира от тия неща, нито го е правила. Нито може да покаже какъв е резултат от тази работа, ние можем. И ще го направим пред хората. Ако хората преценят, че този модел, който предлагаме, работи и ги устройва тях, всеки един от тях, защото това е модел, който всеки е заинтересован от него. Сега не се разбира. Това не е политически проект, традиционен, като тия, които познавате от Народното събрание. Не. Това е система. Това е сложна система, която е измислена като ноу-хау в България. И ние мислиме не само в България. Ние мислиме тук да свършим, каквото има да свършим и да я продадем в Европа, тази система, като модел. Тоест, ние сме взели да направим новия социален модел на Европа, на който да съществува като принцип, като основа, като фундамент на много други неща. Да, ние няма сега да я, как да кажа, няма да я представим в ония вид, в който да кажем, знаете, че ако сега ви кажа други неща и оптимизирам отговора си, много хора ще почват, защото тук са бездарни скупци и повечето искат да откраднат дадена идея, да я приложат за себе си. Радвам се, че накрая взех белата химикалка и си записах нов социален модел за Европа се ражда. Абсолютно да, за Европа. Успех желая. Благодаря ви. Да върви, ще помагаме, защото нашите зрители, децата, аз знам, че ще успеем. Го искат. Аз ви казвам, в България приключваме бързо. Абсолютно много бързо. Разбирайте, за между 3 и 5 години приключват нещата тук. Но тук трябва да се заеме с нашата отговорност цивилизационна. Ние сме заселниците на Европа. Ние сме културната цивилизация на Европа. Благодаря за нещо. От тук всичко се е случвало и от тук трябва да се случи всичко натам.
Дано. Свършвам с дано. До след малко, уважаеми зрители.